Здравейте, аз съм disco.bg. Днеска ще играем цък-цък и ще напиша в коментарите как се играе. Днеска ще играем с Макси. Здравейте! И Мони. Ще играем на етая врата. Ето на етая. Добре. Започваме! Аре, Макс! Аз съм купа и мама моя! Аз съм злата ли купа? Това да кажеш на хората. Аз съм Златан и Буфон. Аз съм Лео Меси и Давид Дехея. Роналдо! Аре, Мони, на врата. Аре, на врата. Кой? Пай на врата. Аре, бе! Няма. Що? Аз искам да видя, дали ще ударя вредата. Изложиха се. Буфон ще бъде за жалост на врата! Yeah.
še ima i второ času. Daže i treto. Второ še ima. Še mislim za treto. Za treto njam da ima. Žal. Вода помоляна пусни, докуша ми дойде като фей, изчезни. Не ме занимавай с глупости. Бягай от тука и не ме дразни. Как почти вода помоляна пусни, докуша ми дойде като фей, изчезни. Не ме занимавай с глупости. Бягай от тука и не ме дразни.